ще ви кажа. Аз съм човекът, който решава дали ще отиде в това положение или няма да отиде. Като не ви отнеса, чакайте на това място. Щастик? Ти си нещастик, приятели. Ти си нещастик. Аз мога да реша. Докато съм пател от тази работа. Аз слушай ми как да вляза по-навън. Мен не ме интересува. Ти така ми се чува. Ще ме чакаш. Това че е работа. Хайде бе, човек, бързимата работа. Добре, че тогава да излезем, защото хората може да изляват. Отворете ми. Може ли? Отворете вратата. Мисля се разправи докато сме в центъра. Майде, тръпайте вратата, да се освободила вече. Искате да таксуваме, като няма превоз на хората. Да, Ай, брата ми е празно, тръгвай! Айде, няма да тръгвай! Това е положение. Само пречи. Не знам при кой пречи, при кой. Айде, последвайте по-бързо. Какво ще ви кажа? Който не му отърва, има и следващата. Има и положение на пускане. Само това ви казвам. Който не му отърва, аз си карам.